Здравейте, здравейте! Днес реших да направя едно кратко видео как се слагат външни ъгли. Нямам предвид директно металните ъгли, а този продукт. Това е хартиена армирана лента. Значи, така изглежда. Понеже съм аматьор, снимам с телефона, затова няма да ми обръщате много внимание, но като цяло смисъла е ясен на упражнението. Ето виждате металната лента. Отвън е хартиена. Металната лента излиза в този вид от кутията и вие си я пригъвате. Ето. След като си я подрежете по размер, разбира се. Тук сме си приготвили едно парче за долу и едно парче за тук. Другите вече са сложени. Така, ще си видим след малко. Здравейте отново. Така, подготвил съм си ъгъла, сложил съм материал. Значи в случая използвам гипсова шпакловка, пресечена с финно. Горе-долу 3 към 1 си го правя аз. Това е защото допадаме този начин, по този начин да ги липа. Като се пресече гипсовата шпакловка, дърпа по-бавно. Дава време да се направи спойката между хартията и материала. Съответно, един път като е изсъхнал, вече е здраво. Специално това, което използвам аз, е много здрав материал. И сега ще ви покажа как точно да слагаме ъгъла. Готово. Значи, веднъж вече сме си примерили, сгънали сме си ъгъла, готов е и ето, поставяме го. Гледаме да съвпадне с горния ъгъл, всичко да е както трябва и след това, ето виждате, може малко да се поизцапате, но за мен това е най-ефикасният начин. Следвате ъгъла и същевременно с двата пръста изцеждаме ненужния материал. И в същото време остава място и за запълването. Ето, горе ъгълчето. След това, за да оберем правилно, не натискаме с шпаклата, не натискаме там, където е металната подложка. Натискаме този 1 см, който е само хартия. Хоп. В случая го правя по-бавно, защото все пак е да ви покажа как се прави. Сега знам, че ще се появят веднага майстори, специалисти и така нататък.
Аз как си върша моята работа, си е мой проблем. Просто искам да запиша това видео за домашни майстори, за хора, които им допада това нещо, хора, които искат да си направят нещо самостоятелно вкъщи, сами, без да се налага да викат някой или така нататък. Така че, вие може да си коментирате, може да си плюете, но да е ясно, че аз не претендирам, че това видео е за да се покаже някакъв за да се съревновавам с най-добрите от добрите, както се казва. Защото ние българите сме много силни в това нещо. Готово. Материалът е обран, както може да видите. Ето. Остава съвсем малко ръбче, 1-2 мм за запълване за втората ръка, втора и трета ръка. И както може да видите тук, ъгъла е перфектен. С горния и долния всичко в линия. Не трябва много да се бърза. Който свикне, вече може да го прави много по-бързо, може да лети, да хвърчи и така нататък. Още веднъж. Това видео го правя за домашни майстори, за любители. Направи си сам и както там нататък всеки може да го определи. Обичайте се, животът е кратък, използвайте всеки един миг да прекарате с любимите си хора, с семейството си, защото всичко е толкова непредвидимо. Утре може да се окаже късно, за едно извинявай, за едно обичам те и така нататък. И така, всичко добро ви желая, приятен ден!